Здравейте, скъпи приятели! Днес, както виждате, съм подготвил нещо по-различно за вас в FIFA Mobile. Ще играем само мачове. Ще гледаме да стане клип около 10 минутки. Ако има някой готин лайф евент, защо да не го изиграем? Колко супер, презаредил си. Няма как да хора, няма просто как да пропусна чилънджа на Лали, като се е презаредил. Ако бяхме на един път, сега пак. Много мраза той. Ти глупо. Ти с глупа е пряко свободни време. Тук на играта не съм и най-добрия в тях, но ето карвам по-някога. На 15 минути по-лесно да ги вкарвам. Да, Рамос Диа. И тук ще останат тата с май. А не, в мен до момента съм пълен провал. Нямам да ме просто. Тук ще останат при такъв слаб удар. Дала. Тут няма да се извърти малко кратуната. Браво на вас. Да, стената на време до мене. И как искам да я вкарам. Добре, още един. Това трябва да е гол. Yes. Така първият път го минахме. Да, слабак. Всъщност днес няма да играем. Само ще събираме такова. Моя феданца. Ето тук има много Уругвай. Тук ще има Тим, Хироса и Лалигата. Лесно е с Лалигата. Успеем да не стане 5D. Иначе някак ги играем другите. Абе, спокой не ми показва и знам как. Тук Диана хамалих. Аре. Yes. Ако искате да видите колко ми е отборно на FIFA Mobile, ще ви го покажа този епизод. Това ми е най-лесната част от това. Много любя челлендж. Вижте тук, че така, ето го и моят отбор. Ето, добри играчи, но ако се чудите как съм спечелил ето този, не съм го спечелил, купих го с 96 000. Това са ми останалите играчи, ето е Назар. Аз поне да го ползвам. И това е. Така, да минем това. Тук още 5, значи. Още 5. Team Heroes е 4. Това 3. Да.
Ми съжалявам, приятели, няма да ги направим всичките. Не знам кой да предпочита, само че Team Heroes или... Team Heroes или... такова. Team Heroes или... това... с световните квалификации. И мисля да предпочита Team Heroes, че съм на път да го събера. Аре, динго. Трябват ми още 4. Диабижите. What? Това не мога да повярвам. Няма да играем Team Heroes. Нито пък световните квалификации. Ще е в някой последващ епизод. Аз отдавна играя играта, между другото. Още не за първи път снимам на нея. Тук ще ни трият още 2 гола. Ето един е тук. Още един само. Савицер, добре. Минахме го това. Дано ни даде на Барса, на Ривайли. Дано на Барса, че може да ги съберем. Барса другия път. Имаме още. Значи. Детска. Това не е. Точно. Аз имам 2 на Реал Мадрид, но на Барса. Не ще ми съпада. Така. Аз искам да играм. Да, аз най-вече искам да я надия, за да ми съпадне Неймар. Любимия ми футболист. Така. Кой да изиграм? Както ви казах. Team Heroes ще изиграя. Да отидем да почнем с единичката. Тук ако е двойката, супер. Суперма. Знам, що винаги далеч не ги бия. Просто направо като навик. Да. Но сега го направо. Не така ще. Аре, какви са ти удари, деца получават. Тук няма никога посмъртно, няма го оцелят. Добре, едно. И единичката ще ни свърши работа. Yes. Не секунда още. Така. Ако това видео ви е харесало, не забравяйте да щупите лайк бутона и не забравяйте да се абонирате за мен. Приятен ден!